Едно от нещата, които обаче хората винаги искат, е да изглеждат по-млади и ти помогна на много наши пациентки да получат точно това. Много се радвам, че моята работа ми дава удоволствие да може да го постигам това нещо всеки път. Да. Нека сега обаче да видим жените с най-ярките промени. Така. Винаги съм била хубава, прекалено суетна съм. Трудно ще преживея остаряването. Искам да виждам онази силна жена, която бях. Нямала съм абсолютно никакво време за себе си. Винаги съм гледала на първо място да бъдат децата ми. С тази промяна смятам, че нещата отдолу ще ги вдигнем нагоре и ще стане нещо вау. Жада Мирая, какво мога да направя за вас? Ами иска да изглеждам по-млада, докторе. Колко години искаш да върнеш назад? Поне 10. Повече може. Много жени по време на консултация ми показват стари снимки. Виж колко хубава бяха. Това понякога за тях изглежда нереално, а ние можем да го направим. Ще повдигнем това, както си беше преди, като по снимката. Да. Скулата беше много по-висока, по-надъл. Нямаше тази точно така. Докторе, толкова много кожа. Толкова много кожа. Аз съм доктор Иван Озунов. Казвам се доктор Александра Макенджиева. Естетичните процедури вече не са толкова ограничени, че е задължително пациента да трябва да легне под ножа. Аз, например, мога да скулптурирам лицето на пациента, без да се налага да ползвам скалпел. Аз съм доктор Марина Христова и вече 4 години съм част от екипа на Белисимо Клиник. Когато набръчквам кожата, тя остава продължително време в тази позиция. Така че бих препоръчала сега да направим една процедура, с която можем да подмладим тази зона. Не изглежда толкова страшно, колкото очаквах. Перфектно. Като се погледна в огледалото, се виждам като една снимка от преди 20 години. Много си красива. Не знам какво са ти правили, но изглеждаш на 25 години. Не знам на колко си всъщност. Преди виждах в огледалото едно лице, което беше състарено. Имаше бръчки, увиснала кожа тук-там. Всичко това изчезна, като с магическа пръчка. Корема, кожите, които висяха, вече са в миналото. Изглеждам много променена, много подмладена. Никога до този момент не съм се виждала по този начин и определено харесвам това, което виждам в огледалото. Чувствам се по-уверена, харесвам се повече, така че това желаях да постигна и го постигнах. Нека жените над 50 правят хубави неща за себе си, да не се отказват, да не се отчаиват. Трябва да продължават смело напред. Лично на мен така, най-близка си ми стана Малина. Ти спомняш ли си Малина? Помня, да. Аз бях много енергия. Много енергия, даже. Първо отивам да я видя, за да я успокоя. Така. Аз я виждам, не знам как съм се ококорила, тъй като беше страшно. Отгоре шелове, отдолу шелове. И аз така я поглеждам и тя ми каза: спокойно, добре съм, спокойно. А тя какво прави Малина сега? Малина е много добре. Продължава си работата в читалището, даже и се обадихме да ни прати видео и ти предлагам да го видим. Айде да го видим. Живота след 50 не свършва.
Предаването и участието ми в него ми напомниха точно това. Също така ми дадоха увереността и най-вече промяната. Благодаря на всички за това, което се случи. Джака Димитър, помниш ли? Това е единствения мъж до момента, който сме... Как да го забравя? Освен, че единствения мъж, той беше и най-трудната операция от всичките до сега. Най-дългата операция. Не най-трудната, най-дългата операция беше до сега. Аз си спомням, вие го оперирахте около 6 часа и бяхте 4 хирурзи, ти асистираха на теб, Точно докато му праше, защото той беше... Колко килограма? Много голямо количество. 75 килограма беше свалил. Да, беше свалил. И вие, освен това, толкова кожа, която беше отпусната, свалихте. Даже не искам да питам за какво става. Не само кожа, да. Имаше и белези, които искаше да свали. Той беше малко по-комплексна операция, отколкото очаквахме. Обаче стана перфектно. Да. И освен това, аз го помня също, защото следващия ден ни обажда, че си беше разделил с приятелката. Да. Много емоции имаше покрай Димитър. И той беше емоционален, прехвърли ни го и на нас. И ние бяхме емоционални с него. Но да си припомним в случая Димитър. Искам да изглеждам нормално. Не искам да ми виси кожа, не искам хората да ме гледат и да си казват: виж го това момче как изглежда. Казвам се Димитър Славински, на 33 години съм, роден съм в София. Преди 4 години бях 150 кг, а сега съм 90. Около мен винаги имам момичета, винаги съм си имал гадже, винаги съм бил в някаква връзка. Колкото и килограма да съм бил, съм имал човек до себе си. От 3 години съм щастливо обвързан и смятам, че съм намерил това, от което имам нужда. В един момент ми се случиха неприятности, здравословни проблеми, които наложиха рязка промяна в храненето ми, ако желая да съм жив. Направена ми е много тежка операция, остър перитонит на дебелото черво и голям тумор, който ми е бил премахнат. Тези качвания и сваляне на килограми всъщност абсолютно деформираха тялото ми. Когато се съблеча, се вижда всичко. Имам много белези, увиснали гърди, увиснала кожа на корема. Много бих искал това да се промени. При корема на Димитър ситуацията е още по-сложна, отколкото на гърдите. Ще имаш разрез така и така. Белега няма да изглежда така, както се кашня. Ще бъде една много финна, тънка линия. Това ще бъде една много дълга операция с много етапи. Ако бях дебел, никой нямаше да каже: виж го как изглежда този, защото той просто е един едър човек. Докато при мен положението е по-различно, наистина изглежда грозно, не е приятна гледка. Много съм доволен, че успяхме да махнем всичките стари белези. Дори и повече, отколкото му обещахме. Оттам преминаваме на гърдите. Махнахме най-голямата част от млечната жлеза и малко масна тъган и намалихме ареолата. Сега вече гърдите му придобиха мъжествен вид. Вече успях да стана веднъж, да се разходя и утре ще съм по-добре. Утре, сядай. Какво се случва? Ами нищо, след много неприятен скандал се разделихме с приятелката ми и ми е много гадно. Такава любов никога не съм имал през живота си и никога не съм срещал. Съжалявам за всичко, с което съм я разочаровал. Знам, че Дими има някакви премежи с приятелката си, но смятам, че той е изключително готин пич, който със сигурност ще намери решение на проблема. Исках да питам дали е възможно да ми направите нещо на лицето. Това, което мога да ти предложа е да подчертаем още повече чертите на лицето, обаче да ги маскулинизираме. Тоест не да бъде, ще направим скула, но няма да бъде тип женска скула, ще бъде по-издърпана в предната част. Отделно може да направим един хубав ъгъл на долната челюст или така наречения джоулайн, тъй като с свалянето на килограмите наистина си загубил доста обем в лицето си. Ще се постарая да те разпозная на телефона. Супер! Еха, супер! Направо не мога повярвам каква разлика има. Вече съм готов за някоя холивудска продукция.
се видя в огледалото и видя, че тази кожа я няма, от една страна не мога да повярвам, от друга страна повече се радвам на това, че вътрешно се чувствам добре. Радвам се, че ще мога за първи път в живота ми да ходя на плажа и да се чувствам добре със себе си. Към любовта страница не съм затворил. Надявам се страницата, която да затворя, да бъде тази с операциите, които са много на брой в живота ми. И наистина се надявам това да е една затворена страница, един край. Нова любов няма да търся. Любовта не се търси. Ако я търсиш, никога няма да можеш да я намериш. Не работи по този начин Вселената, но със себе си се чувствам прекрасно към момента. Ето ме и мен след няколко месеца. Чувствам се прекрасно, полагам вече много повече грижи за себе си, отколкото полагах преди. В живота ми се случиха най-различни неща. Едно от най-хубавите е, че с приятелката ми отново сме заедно. Благодаря на целия екип на моето ново аз, които превърнаха една моя мечта в реалност. Чао и весели празници на всички! Сега обаче искам да те върна към епизод номер 1. Спомняш ли си нашия епизод номер 1, защото всеки помни първия път? Маме, разбира се. Криси. Винаги се помни първата. Винаги се помни първия път. Искам да се върнем на Любина и на Криси, две момичета, които получиха самочувствието, от което така много се нуждаеха. Имам нужда от промяна и от едно ново начало. Понякога се чувствам невидима, даже понякога съм се стремяла да бъда невидима. Аз съм Кристина, на 31 години и съм от град София. Казвам се Любина Иванова, на 35 години от град София. Аз не се чувствам добре в тялото си, т.е. аз имам страшен комплекс за това как изглежда. Имам доста спънки, особено и в личния си живот. Ниската самооценка, ниското самочувствие, всичко това ти пречи на контакт с отсрещния пол, с хората въобще. Срещнах любовта, изгубих любовта, продължавам да я търся. Голяма част от времето ми е посветено на отглеждането на детето ми. В момента я отглеждам сама. Не беше такъв плана, както при повечето жени. Аз имам нужда от промяна, която да ме провокира да се променя себе си. Мисленето ми да се промени. Мисля, че това е едно прекрасно начало. Как се виждаш ти в идеалния си вид? Представяла съм си да имам нормален, хубав бюст, такъв, който да ми позволи да сложа рокля, примерно с паднали рамене или с деколте. Аз винаги съм мечтала за кръгло хубаво дупе, такова оформено и хубави крака и хубаво кръгло дупе и то при мен не се получава, колкото и да тренираш. Аз имам един голям комплекс от много малка, устата. Причината е заради разстоянието между нос и червената част на устата, който се казва филтрума, е много дълъг. И колкото по-дълъг става филтрума, толкова повече се събират, се обръща устата навътре. Точно така. Гърдите ми, те увиснаха. Преди слагах подпунки и така нататък, но вече не става, така че слагам една лента и ги залепям. Решихме да започнем от най-лесното и затова, като първа стъпка, оперирахме устните. Това, което правим, е един малък разрез точно под носа на скрито място. Избрахме за Криси кръгли импланти. Реших, че най-добрият подход е с разрез на инфрамамарната гънка. Веднага се вижда промяната и нямам търпение и тя да се види. Днес е големия ден и започваме новото аз на Любина. Абсолютно симетрични, малки, непипани гърди. Тази операция за мен и за мой екип си е нещо, което правим всеки ден и направо си е удоволствие. Не съм синя, всичко е наред. Остана малко работа по устата, защото се оказа, че хиалуронът е бил скрит, но вече е наяве. Аз вече имам невероятен, много красив,
точно такъв, какъвто съм искала бюст. Тази гневна бъчка тук. Това ми е като петно, като се погледна в огледалото. Виждаш ли някакъв ефект? Че наистина няма. Аз съм плача. Знаеш колко време ме е тревожило там гнева връчка. Рубина, готови сме с поставянето на хиалуронов филър в седалището. Сега поставяме лепенките. Ти си много подходящ случай за неоперативна ринопластика или поставяне на филър в носа. И гърбичката няма да се вижда. Гърбицата няма да има. То направо чипно след стана. Вървя към огледалото и си мисля, че съм това, което исках да бъда. Аз не очаквах да е толкова голяма промяната и така да ми се отрази. Просто светнах се с очи, се усмихвам. Толкова пъти съм си представила как ще изглеждам в идеалното мое аз. И сега вече го получих и наистина чувството е уникално и съм много щастлива. Чувствам се вече с съразмерно тяло, което трябва да покажа. Смивката, която придобих след промяната, може би ме кара да се отпусна, съответно и по-лесно говоря и комуникирам. Направих една стъпка за себе си, която ме промени от всякъде. И външно, и вътрешно. Месеци след моята промяна мога да кажа, че съм безкрайно щастлива, имам желание все повече да излизам, имам желание все повече да се запознавам с много нови и различни хора. Имам едно самочувствие, което до сега го нямаше. Имам това неуверено момиче в себе си, с вечно наведена глава, вечно нехаресващо се с нещо или криещо се. Вече изчезнал. Сега искам да си припомним и един специален случай, естетичен проблем, който е резултат от здравословен проблем. Даниела, тя е една много деликатна жена, майката на Поли Генова. Поли я подкрепи в цялото това нещо. Аз бях малко притеснена как нещо толкова лично ще излезне на показ и ще бъдат толкова искрени и откровени. Даниела наистина беше по-сложен случай. Тя е преживяла рак на гърдата. Беше отстранена едната й гърда. За да може да се възстанови, трябва да направим и реконструктивна пластична хирургия. Затова нашата специалност не е само естетика, както повечето хора мислят, а имаме пластично-възстановителна и естетична хирургия. Дай да видим този прекрасен и интересен случай Даниела. Майка ми е много важен човек за мен. Тя е моят пример в живота. Най-силният урок и най-значимият урок, от който съм получил от нея, да не се отказвам, независимо от всичко. Преди 19 години в един ден получих диагноза рак на гърдата. В един момент просто получих едно телефонно обаждане, което не само ме свали на земята ми, направо промени света ми и промени живота ми. Опитвах се да бъда много силна за нея и така с баща ми двамата тайно страдахме и се молехме всичко да е наред. Даниела имаше мастектомия в миналото, т.е. едната й гърда е отстранена. Това ни затруднява много. И след 19 години не е ли време някак си да заличиш всичко? Да, може би това е причината да съм тук. Това, което искам, се погледна в огледалото, да се почувствам цяла. Цялостна. Цяла. Сега, за да може да се възстанови обема на гърдата, е хубаво да сложим силиконов имплант.
Обаче сега както си е, не може да стане. Трябва да сложим първо един експандер. Аз мисля да й предложа да й направя и още нещо. Какво? Фейслифт. Това е много хубав комплимент. Моите близки, семейството ми, по някакъв начин те ще си отдъхнат. Те ще се зарадват. Има вече гърда, малка е, обаче както казахме, ще го увеличим постепенно. Сега преминаваме към фейслифт. При нея имаше доста работа, повече отколкото се очакваше. Вътрешните тъкани, които са много по-издържливи, колкото кожа, трябва да ги отпрепарираме, плекирам ги и пак ги зашивам. С неразорбируеми конци, които това ще ги държи така почти завинаги. Вече 27 часа близо след операцията. Аз съм си вече в къщи и наистина се чувствам добре. Сега е време да поправим няколко много малки детайли. Поглеждайки ги в огледалото, първата мисъл е, че времето се е върнало назад. 19 години. Само. Дори днеска в фризьорския салон влизам и жената, която ме посрещна, попитаме, това момиче е за... Първият път Поли като ме видя и каза, мамо, нещата са съвсем различни. Вярно, че аз тръгнах с други намерения. За мен по-важно беше възстановяването на лявата гърда. Сега нещата са различни. Може да се каже, че моето ново аз е по-доброто от моето старо предишно аз, от моето предишно аз. Как се чувстваш месеци след предаването? Чувствам се перфектно, чувствам една лекота и една тиха радост. Нали знаете, човек като загуби нещо ценно, скъпо за себе си, когато го намери, някакси вътрешно много възторжено и светло. Това е. Това бяха нашите 11 първи случая от първия сезон на Моето ново аз. Поздравления за това, което направи. Аз съм доволен. Аз се вълнувам. Ние сега излизаме в кратка ваканция, за да се върнем през месец февруари с нови случаи и още вълнуващи промени, които ти и целият ви екип ще направите за хората. Нямам търпение. Малка почивка, за да се роди сина ти и след това се захващаш и след това се захващаш с нашите нови участници. С удоволствие. Сега да се преместим в съседното студио, където Иво Ръков е подготвил невероятна класация с 10 най-готини VIP български семейства, устояли на всякакви изпитания през времето.